Извинете, че в клипа не го споменах, но забравих. Насладете се на този клип, който сега ще гледате и до скоро, пичове, абонирайте се за мен. Здравейте, надявам се да се чувам и правя просто вторите клипа и така. Да. Искам да ви развида из новата ми къща. Преди минутка стартирах. Няма много неща. Да. А, това ми е имената. Да. Исках да направя този клип просто и да видя дали се чувам. Да. И чао.